Здравейте на всички, аз съм Кристал Кинг и добре дошли в първи епизод на The Forest. Много яка игричка, като ще играем, където няма да има край и ще се играем много дълго. Затова скипвам, да не се бавим толкова. И да игра наистина се надявам да ви хареса, защото и на мен може да ми хареса. Добре. Сега може да не видите и може да видите. Там ни показва дали сме жадни, дали сме гладни и дали сме изморени. Добре, сега тук ще дам абсолютно всичко от кораба, защото всичко ще ми потребва. Това, например, туалетно. Тук добра напитка. Това не знам кой е. Добре, сега трябва да се намерим. Добре, първо ще вземем. Какво ще... да, сега кажа, че трябва да се намерим място, къде да си слагаме, да си правим къщите, да си правим там нещата. Всичко ще видите. Всичко това ще го правя. Аз не чупа. Да дадем тези поръчки. Сега камъни. И тук да дадем още. Всичко не е важно. И ето на го инвентара. Както видите, може да съберем още. Максимума на събиране на клечки е са 9. Това е гадно. Добре, сега колко камъка има? 3. Още 2 и не напълне. Така. Добре. Те сега, както виждате, се намерихме рекичка. Ето откъде да следа. Добре, трябва да внимаваме да не се прибием, защото намерихме мястото. Yes! Виждате? Другото ще ни трябват и листа. Близо сме до рекичка. Свободно е теренчето. Аз сме близо до село на канибали. Но ще се го направим тук все пак. Нали? Пак става. Сега. Първо една къща. Тази къща. Не, е тая къща. Е тая така. Ще направим. Още един камък ми трябва. Това. Също трябва да убиваме гущери. И зайци. И с гущерите се дават армор. Вижте, е това. И както виждате и тук. Вижте. Това не е армора. Показва ни колко армор имаме. И има едни канибали, които ще ги убиваме. За да се защитаваме, трябва да убиваме, за да не идват още и още. Затова ще станем по-добри с всеки епизод, с всяка минута, всеки час. Също няма да снимам 1 час на тази игра. Пада дървото. И колко лилове. Бамбито! Убих Бамби. Бъгна ми се. Добре, къде му тук? Чакайте тренировка. Тренировка на къщата.
Когато падне във водата, може трудно да я вземем. Още 3. Yes. И когато направим така къща, ще сеиваме катерица, виждате. На върха на средето ми. На брадата. Катерица. Не знам дали ако едно дърво падне върху сарна, дали ще я убие, това не ми е. Дори не съм пробвал. Нещо ще ни хартисат. Добре. Сейваме. Слот 2. Добре, сега ще направим по-големичка къща. Бе, тук. Гущер! Даже първо ще направим един огън. Викат ли? Паяк. Първи път виждам паяк. Не бе. Абе. Смисъл. Добре. Те ми виждат. Добре. Да, огън. Бе ли беше? Да, бе. Огън. Още една пръчка. И колко камъка? 6. Те намерих едната пръчка. Огън! Пак сейвам, защото не знам, да аз много сейвам май. Колко бързо минаха тя 7 минути, бе? Мри! Да, искам да се махна. Махайте се. Добре. Трябва да пием. Може да пием и от... О, да, сетих се. Добре, може и да ловим риби. Сетих се, да. И може да се ги изготвим. Може да ги изготвим и да ги изядем. Ето. Ето, както виждате, ми се разкърви. Това е пръчката. Не, това е камък. Упс. Колко имаме? 3. Да. Вижте. Добре, сега трябва да се мим, за да се ефектира. Добре. Напъвай! Виждате, че леко излизаме. Ето. Чакайте, че понякога при мен става бък. Добре, не може да прилетява от тук. Аз съм пълен сред. Ето. И се напих. Бичос! Но тук. Бък.
Добре, и то огън може да го палим. Как става? Всъщност мисля това да беше всичко от този епизод. Ще се видим в другия. Чао, чао!